Телевизия Европа, свободна зона. Димитър Селенски и Катя Лазарова са мои гости. Поводът е наистина сценична театрална реализация по романа, неговата любима от Неда Антонова. Една изключително остра, високо художествена провокация към към митовете ни, към това, с което са укрепвали празните пространства в нашите души. Знаете ли какво означава, като си представиш, всеки може да го почувства, ако се върне в спомените си, първи клас, втори клас, трети клас, когато са ни възпитавали кой е Христо Ботев, кой е Васил Левски, кои са били българските национални революционери. И едно детенце трепти от гордост, че има такива личности, дадени от неговата родина, за неговата, така да се каже, неговия свят, не просто неговата памет, а неговата гордост. И в един момент, като си представите как в реално време Христо Ботев, беден, окасял, гениален, гениален като поет. Около него се събират хъшове, събират се така хора, които му вярват, слушат го. Те още не могат да оценят кой е Ботев, защото това е времето, когато Стефан Стамболов и неговото "Неще ме ни и богатство, неще ме ни и пари" се пеят повече, отколкото се знае кой е Ботев. И в това време една личност преминава сред предателства, сред насмешки, отива, дава своята саможертва и бива канонизиран веки нещо по-късно. Ама тук има нещо дълбоко неискрено, защото преди да изгрее с цялата си могъщественост, той трябва да стъпи върху истината. И тук е голямата провокация. Искам да ви попитам, като четяхте романа и като правехте драматургичната адаптация, не ви ли притесняваше едно усещане, че ами ако Никола Обретенов и Георги Апостолов не са тези, които са описани, ако Стоян Заимов не е бягал в женски дрехи позорно, така че да не го... да не му обърна внимание нито бунтовниците, нито Аскера. И ако това художествено творчество всъщност оклеветява, как ще гледаме не Ботев като памет, а как ще гледаме Никола Обретенов, Георги Апостолов, Филип Тотио, Стоян Заимов като памет, като спомен? Ако това не е истина. А питам, ако това не е истина, не за друго, а защото никой не се е изправил с достоинство и да каже: скъпи българи, това беше истина. А кой би могъл да рече: това беше истината, или това е истина, това е неистина? Когато тези хора, ви споменавате за Стамболов, когато всички са сплотяли около неговото "неще ме ни и богатство, неще ми пари". Но, което всъщност, между другото, е ярък текст също. Да, но и, ама те имат стихосбирка, издадена двамата. Първата част е няколко стихотворения на Ботев, втората част е на Стамболов стиховете. Заедно са издали в онова време. И сега, за мене много по-привлекателно е да потърся разрешение на какво става вътре в човека. Как стана така, господин Стамболов, че ти се отказа от онова, което ви обединяваше в първия етап от вашия живот, а след това ти се промени и тази духовност като че ли изчезна от съзнанието ти? Дали само властта е причината за това? Че това сме го играли. Да. Това сме го виждали. Ама продължава понеже да се играе. Понеже говорим за театър. Да. Колю Георгиев в неговата драматургия го е показвал.
Да. Генчо Стоев в неговите романи, Герчо Атанасов в неговата литература, нали, тая трансформация, Георги Марков в неговата... Това е по-привлекателното. Сега, когато тръгне човек да се рови и да, така, да бъде обосновано категоричен в намеренията си, естествено, че той черпи източници от всякъде. Обаче, чуйте ме сега, това е много важно. Това нещо се гледа от ученици. Те се вцепеняват, защото сцената е институция. Книгата е институция, сцената е институция. От анвона на сцената започва да им се говори как още на борда на Раковски се качват двамата пратеници на комитета и му казват слез, защото не са готови. От сцената им се казва Стоян Заимов, автора на Миналото, една велика книга. Стоян Заимов е крупна фигура също. Да. Опозорен. Факт ли е или не е факт? Това, което е написано. А Никола Обретенов, легендата, че дори лично той за Слав, въобще не се е говорило за Слав Калистов. Mm-hmm. Говорило се, че Никола Обретенов е убиеца и че накрая, че са се сбили за пари, това са слухове, нали? Обаче никой не ги е доказал. Обаче това сега върви от сцената и тия хора отиват утре, нали, гледа го с нощи, го е гледал ученик, утре отива на училище. В часа по история или по литература, където му се говори за Ботев, как се чувства такова дете? Въпросът е в следното. Може ли един спектакъл и една книга най-после да накарат българското образование да се изправи и откровенно да разработи консолидирана позиция и да каже на българските деца, това е истината? Или което и да е да каже, това е истината? Няма да се намери според мен човек, който така категорично да го каже, но ето ви различна гледна точка към тези неща, които ви предлагаме. Ама това го опозорява. Да. Другите хора са в... И това го казвам не, че, нали, не, че ги защитавам, нали, тук разсъждаваме. Да, да, да. За, за да има една устойчива национална гордост, не трябва ли да има стъпване и разбиране върху нещо, което да е истина, а не да се тълкува. Един да казва, този го предаде, друг да каже, не, този не го предаде, този беше героя. И става объркване. Наблюдавам напоследък хора, които съвсем категорично приемат за истината и на което повярват. Тях няма как да ги оборя. А те на какво вярват? На това, което са прочели и им харесва и казват, за мен не е така. Аз казвам, не, тези събития са 3 години по-рано. Или не са на това място. Той казва, не може да бъде така. И си вярва на него си. Това е сляпата вяра, която срещу нея няма как да се преборим. Но понеже казвате, споменахте за Великденско вино. Когато работех пък над тази пиеса, разговарях, както и в случая, да, с автора, да, задължително този разговор съществува. Разговарям с Константин Илиев и го попитах защо, как стигна, да, до решението да противопоставиш Поп Кръстю, нали, и той казва, а кого друг да сложа срещу него. Димитър Общи няма как да го поставя. Ето там също има аналогия. И той е преоблечен в женски дреки преди да го хванат след раба Комашкия обир. Това е друго. Друго е. Много е друго, но го има като феномен на времето. На оно и време. И сега той казва, това е най-категоричната личност, защото Поп Кръстю е твърде образован за времето си, най-категоричната личност, която аз мога да противопоставя на Левски. Мисля, че и при този автор нещата са долу-горе такива.
категоричните митологизирани образи да се противопоставят на един гений. За да може по знаете някакъв ли, начин да разберем, това? Че в крайна сметка той е вечен. Кой? Ботев кой? Смърт няма. А кога става вечен? Вие, ето това е другата огромна провокация към българската социална и историческа памет. Колцина си дават сметка, че е имало дълъг период, в който Ботев умишлено е маргинализиран, той е забравен. Дори това, което за Стамболов, Ботев пречи на Стамболов. Това е синдрома Моцарт и Салиери. Нали? Така е. Това трябва ли да се знае и как трябва да се знае и какво ни съобщава днес? Според мен това, което казвате за българското образование, с тази пиеса и с романа Възвишение, общо взето... На Милен Русков. Където също, между точно, другото, тази Димитър Общи е големия герой, нали, в съзнанието на персонажите от Възвишение, а не дякона. И мисълта ми е, че тази дегероизация е време да бъде обяснена в училищата, защото тази емоция, с която пристъпваме в първи, втори, трети клас, тя изключва истините, които в действителност обаче са били, защото в психиката на българския народ и до ден днешен, нали, то имаше реплики в представлението, революцията не трае дълго, т.е. дори да възстане роба, нали, той възстава емоционално или пък моментите във Възвишение, където до 5 часа са революционери, в 6 часа са си при булките и в бита потънали. Тези неща по някакъв начин трябва да започнат да се преподават в училище, за да сме наясно, че не е било лесно и че винаги всъщност тези герои не случайно са поетите и младите, защото всичките ни опълченци и всичките ни априлски герои са загинали на по 20-23 години. Тоест, младостта... Ама вижте, пак говорим, загинали са. Защо са загинали? Кое ги е мотивирало? Знаете чистата ли, че... Чистата емоция. Не знам. Чистата емоция, която е присъща само на младите хора. Понякога си казвам, че е много страшно да притежаваш умението да си задаваш последователно и неумолимо въпроса защо. Да. До степен да достигнеш до такива дълбочини, че да се ужасиш от отговор, който не си и предполагал. Да, така. Сега, вие споменахте за стихотворение за Ботев. Той говори за Георги Марков и писмото му. Да, аз исках просто да кажа, че другия ни голям писател Стефан Цанев също изследва тази тема взаимоотношенията Ботев-Стамболов и всъщност известен факт е в историята, че Стамболов остава с гузната съвест за големия поет и тези всички нюанси, легенди и митове стават повод за написване и на пиесата Духа на поета, в която Ботев присъства като дух. Но едно стихотворение на Стефан Цанев, което е писано 72-а година, т.е. доста отдавна, и се казва «Плач по Ботев», тук покрай 2 юни ми се завъртя отново и подготвяйки се, нали, за гостуването тук, реших, че е редно да цитираме някои неща, които още тогава поета е усетил. И то започва така: «Ето ме на същия бряг коленича, целувам земята, целуната от теб, разсъмва се измамно тихо е наоколо. Христо Ботев, член на Централния революционен комитет, кажи ми, с Мерцедес ли стигна до Околчица? Войводо, на кого бутушите стискаха, защото бяха шити за друг, но той се оказа благоразумен и остана да държи речи из браилските кафенета. Ти нахлузи бутушите му и тръгна. Кажи ми, с музика ли те посрещна населението? Поете, кажи,
Колко ти платиха за твоите стихове? Изпълняваше ли напътствията на редакторите? Кажи ми още, ходил ли си на лов из русенските резервати? Лаял ли си като куче, за да подгониш сърната към мушката на своя началник? Кажи ми, защото ме мъчат яростни сравнения. Това, забележете, е писано във времето на активния ни комунизъм, когато, нали, тези мисли на Стефан Цанев, между другото, това стихотворение е било забранено тогава, но и нататък, ние те величаем, без да съзнаваме, че всяка разхвалена от нас твоя черта, самите нас зачертава. Знам, че ще ми кажат мъдро, сега времената са други. И тогава са казвали мъдро, сега времената са други. И въпреки всичко, сега времената са други. В челата ни никой не се цели. Ние сме сити и цели. Постигнахме своите цели. Не спим в запустели воденици. Мълчим с затластели езици. И го няма Левски да пее, да се надпява с вятъра. Няма го стария свят, ура! Няма го, но има един жесток закон, ето този момент, за който говорихме. Алчният заменя идеята закон. Уре, окупава се, огражда се, почва да пуска корени в плодородната почва. Опасна е всяка крачка напред, всеки мечтател метежник е, глупак е всеки поет. Все едно, воденицата на времето, имената ни ще смели, умни сме, излишно е да бъдем смели. Тогава е все едно, живи ли сме несмели, защото и за днешните, и за времената бъдни, ще бъдат нужни хора безразсъдни. Не за изгода тлъста, а за гола правда, срещу куршум да тръгват, да лягат под брадва, защото време е да разберем, че на тоя свят дошли сме не само да ядем, че повече от всякога днес подвигът е нужен, до смърт бъди самоотвержен, а не послушен, че по черепа земен и във всяка глава боят не е стихнал, рано е за тържества, че не по кръстовищата, в душите са разпятията, и бягство е уюта, предателство, апатията, и епохата наша всеки му два избора сочи, 30 сребърника или околчица. Прекрасно е да четеш поезия, особено ако не познаваш авторите, защото играта с думите, особено когато си талантлив да боравиш с тях, така създава наистина едно пространство и много хора, които биха четяли такава поезия, е добре да я четат като поезия, абстрахирайки се принципно. Тук говоря въобще за връзката текст-автор, защото някак си да пише за смелост, не смел човек, не ми изглежда много искрено. Аз се упрях за думите за Ботев, нали, в случая. Тук говорим за Ботев. Да, говорим за Ботев. Но когато се пише за такива неща, такава поезия, такава историческа митология, каквато е насаждана и изграждана, понеже тя е уязвима от логически въпроси, особено ако започнеш да задаваш въпроса защо, и в един момент се ражда тази ерес. Mm-hmm. Това е книга Ерес. Точно, ерес. Пиесата е пиеса Ерес. Тя ти казва, какъв е този канон, дай малко да го направим по-различно. Без да искаш ти, създавайки ерес, ти хвърляш чернилка не само върху Никола Обретенов, баба Тонка Обретенова, нали? Георгия Апостолов, Стоян Заимов, нали, а това са някакви хора, които имат своя живот, имат своя принос. В такъв тип текстове те изглеждат, те толкова художествено и талантливо сте го направил, че човек си казва, и какво съм мислил за този бе, този предател, този изменник, този страхливец. А може и да не са. Ето това е големия въпрос. На Велик ден сковино величието е и в това. Абе, поп Кръстю ли е този, който е предал Левски? Ами ако не е той... Както се оказа, 120 години по-късно. Да.
Ако не е той... И сега там за Кольо Обретенов. Цялата работа е в това, че аз съпоставих неговия дневник, който той си е водил, включително и в Диарбекир, докато е бил на това заточение, и спомените му, които за едни и същи периоди от неговия живот коренно се различават, защото той спомените ги започва да ги пише 20 години преди да напусне този свят. 1938 година почива на 90 годишна възраст. 20 години преди той означава, че той е на една достолепна възраст, в която по всяка вероятност ще има и някакви отлики от това, което го отдалечава от времето. Именно поради тая причина той не може 5 години след гибелта на Ботев да посочи конкретното място. А как? Доста по-късно казва ми, мисля, че ей, тук е мястото. И там сега има един камък с надпис. Значи, времето също е фактор в цялата тази работа. И тези неща, дори и това е еретично усещане, също са в подкрепа и в помощ на драматургичния конфликт. Ама как бе това? Ереста е вид бунт, най-красивия бунт за един творец. Ама тук, нали ви казвам, аз много мислих и снощи аз дълбоко се впечатлих, защото това е, за мен е сцената, наистина е амвон, това е символ на нещо свещено. Ти говориш с публика, нали, може с цялата условност на театъра, но този, който е дошъл и чува нещо, което е абсолютно различно на това, което му е втълпявано, и започва да си задава въпроси. И в един момент обаче, ето, както за поп Кръстю се оказва, че може да не е той и че не е той. Ако не е той, кой е тогава? Ако не е Никола Обретенов, кой е тогава? Ако не е Щурчето, кой е тогава? Чии грехове изкупваме с подобно творчество? Разбирате ли? Това е големия въпрос. Да, ма трябва да... Ще ни свърши не времето за разговора, а ще се отнесеме през океана на новините в следващите следобедни предавания ще влеземе. Толкова е интересно. Благодаря. Аз ви благодаря, че дойдохте. Е, тук трябва да свършваме. Мои гости бяха Катя Лазарова и Димитър Селенски. Благодаря ви наистина за този разговор. Също. Благодаря. Ще се видим и чуем отново утре сутрин.